Здравейте, потребители, аз съм Фламес Гамик и тук играем в премиум сервер. Тук с един мой приятел реших да поснимам малко. Само малко, че нямам време. Тук Enchant Table, да енчантваше тук къщата ми. Тук може да играем малко PvP. Така PvP играем. Не бе, мене кому дръже. Виж го, яйцето. Изхабиме броната само. Скилеша. Чакай да видя фермата. Фермата... Чакай, къде беше той? Да, тук фермата. Показах енчант. Тук малко пресета имахме. Тук ни е фермата. Къде е? Да. И искаме пилетата. Тук. Да. Да е тез. Аре бе. Решихме да направим такъв сервер, ама той каза добре и оцеляхме, направихме си, потрудихме си, тук ни мината за диаманти. Кой искаш ти пък? Не ми трябва храна. Чакай, мината чака диаманти да ги покажа. Диамант тоски такова, една кирка, една брона и един меч. Бро. Тук лапис, редстоун, кол и татанат. И тук един татак имаше, ника му е татак, ярк скин. За кого ги изваждаме? Тук... Тез... Не би трябва там. Ще ги бутам. Я? Добре. Само сините ги слагай там. Направо ноза е. Пах ти бога. Надявам се да ви е харесало. Един лайк. Аз пак един лайк. На този имаше канал. По един лайк му слагаха. Надявам се да ви е харесало клипа. И очаквайте на. И от мен толкова беше и чао.